Знаете ли защо не е ясен точният резултат на Величие? Знаете ли защо? Защото от 5 часа се опитват да намалят с няколко десети резултата на Величие, така че ние да попаднем под 4% бариера и да не влезем в този парламент. Истината е, че върху информационно обслужване, една от най-непрозрачните структури в държавата, се упражнява невероятен натиск от страна на ГЕРБ. Защо? Защото в Търговище госпожа Теменужка Петкова не е успяла да спечели доверието на избирателите и да спечели мандат оттам. Величие обаче има своя мандат от Търговище и тук целият натиск е с цел да може Величие да не влезе в този парламент. Освен, че ще освободим мандат за госпожа Теменужка Петкова, без която очевидно Бойко Борисов не може, тя е неговото острие в енергетиката, ние бихме освободили още 9 мандата за статуквото, което ще се шири в парламента и ще получаваме всички още от същото, което получаваме последните 35 години. Умолявам ви, разпространете това видео по най-бързия начин. Нека всички да разберат какво се върши в държавата България, как се изнудва държавна структура, която би трябвало да мери правилно и прозрачно нашите гласове и да ги брои. Между другото, за информационно обслужване няколко топ журналисти са правили разследвания и включително са разказвали, включително напоследък, как точно действа информационно обслужване. Това е структура, върху чието код и системи за изчисление и софтуер няма никакъв контрол. Никой не знае как точно се изчисляват резултатите. Затова разпространявайте това видео. Нека да се разбере, нека всички да разберат как от ГЕРБ натискат информационно обслужване след тая сеч на изборите, която се случи спрямо Величие, да се разбере как точно се опитват да ни оставят извън парламента. Моля ви, споделяйте.